моя гостенка е Ирит Лилиан, посланничката на Израел в България. Превод в ефир Габриела Цекова. Добър вечер, уважаеми дами. Госпожо посланник, всъщност има страшно много теми, но все пак предпочитам да започнем с това. Какво стана? Защо се провали тази среща на Вишеградската четворка, на Вишеградската група, която беше планирана да се проведе в Ерусалим, но същевременно, след като Нетаняхо беше в Полша, в Варшава, за една изключително важна и успешна всъщност среща за Близкия изток, настъпи този разрив? Срещата на върха в Варшава беше много успешна. За съжаление, обаче, там се случиха и грешки, след които мисля, че бяха погрешно интерпретирани някои думи и това доведе до криза. Но, честно казано, не бих отдала всичко на погрешно интерпретиране на думите. Отношенията между Израел и Полша са отлични, но се основават на една много сложна, комплексна история и даже 75 години по-късно чувствителността е много висока. Много хора в Израел все още обвиняват поляците. И не трябва да забравяме, че 90% от еврейското население в Полша е унищожено, избито по време на Втората световна война. Така че все още емоциите са много силни, даже и в политическия живот. За да обобщя за зрителите, които не следят тази тема, бяхте по някакъв начин израелци и поляци загубени в превода, защото наистина е имало поляци, които са работили в концентрационните лагери и са допринесли за смъртта на евреи, изобщо и на всякакви други хора, но думите са били от израелска страна, доколкото разбирам, вие не сте казали поляците, а сте казали поляци, което е предизвикало общо взето гнева на Полша. Това ли е историята? Наистина, накратко това се случи, но има много нива, на емоции и чувства от двете страни. Понякога тези лични чувства водят до недоразумение и е много трудно да ги решим. В крайна сметка, срещите между различните лидери от Вишеградската четворка бяха много успешни и в бъдеще тази криза ще бъде разрешена. Ще говорим, разбира се. Ще говорим за това. Това е нещо много интересно и впечатляващо за затопляне на отношенията между Израел и много арабски държави. Но преди това, проблемът с засилващия се антисемитизъм. Ние видяхме кадри с невероятни така, изяви на антиционизъм, антисемитизъм, на антиеврейско говорене. На еврейски гробища виждаме пречупени кръстове. Защо се поражда тази вълна, която напомня за онези години 30-те, които доведоха до този ад? Всъщност не се връщаме към 30-те години. Ние виждаме нова форма на антисемитизъм. Самият антисемитизъм като расизма, нетолерантността никога не е изчезвал. Нито в Европа, нито в другите континенти. Ние не виждаме същите прояви. Виждаме нова проява на антисемитизъм, която е открита и е свързана с дейността на антисемитски групи в социалните медии. Имаме чувството, че това е кутията на Пандора, която е отворена. Единственият начин да я затворим е да гледаме в дългосрочен план, да образоваме хората, да накараме политици, млади хора, влиятелни хора да сменят езика. Защото какво се оказва, че младите
не знаят истината за Холокоста, за концентрационните лагери, за това, което е станало в крайна сметка не толкова отдавна. И се подавате, като казвате кутията на Пандора, вие имате предвид Facebook, Twitter, всички други социални мрежи. Тази анонимност ли помага, за да се породят отново тези демони? Знанието е сила. Младите хора, ако знаят повече, ще имат различни виждания. Но от друга страна, всяко поколение не може да е толкова запознато с миналото. Наше задължение, като хора, които все още помним, трябва да предаваме този факел на новите поколения. Трябва да отваряме прозореца на знанието за младите хора и трябва да имаме много строга политика по отношение на хората, които използват език на омразата. Трябва да бъдат наказани, санкционирани, глобявани, защото това е раково образование, което ще изяде социалното единение на бъдещето. Какво отговаряте на тези, които ви казват, вие сте недоволни, вие протестирате за това, защото се отнася само до вас, до еврейския народ. А в същото време, вие вършите еврейската държава, Израел, това спрямо палестинците. Тоест, антисемитизъм, антиционизъм, не се ли прикрива зад... Това е спекулация в някакъв смисъл. Когато говоря за език на омразата, говоря за език на омразата, който е насочен не само към евреи, но към всеки, който е различен от други, например, етнически малцинства, сексуални малцинства, всякакви хора, хора с обвреждания. Когато използваш език на омразата срещу друг... Циганите, евреите, хомосексуалистите, винаги и накрая се стига до истинния ариец, за съжаление. Няма имунитет, когато сега днес може да е срещу мен, утре ще е срещу вас. Това са правилата на тази много коварна игра. Нали гледате какво става и в България? Само преди дни беше Луков марш. И това е странно, че... Всъщност, какъв е анализът ви? Това... Забравено ли е това, което направи българския народ със спасяването на евреите? Или е само просто една щампа, едно говорене, което няма... Няма отдолу обществена основа за едни истински такива отношения към еврейския народ и изобщо към различните. Луков марш е ужасен. Според мен това е отвратителна проява на фалшив национализъм. От друга страна, то е забранен от общината, но съдът позволи да се проведе. Това е срамно, може да се предотврати и според моето скромно мнение, ролята на властите не е само да забрани такава проява, но също така да гарантира, че има политическа публична реакция срещу това. Наистина, по време на провеждането на марша, ние се събрахме в Министерски съвет, подписахте манифест. Това беше наистина много правилно. Правилна постъпка, но от друга страна трябва да има много строга политика, конкретни действия срещу хора, които използват фашистки символи в публичното пространство, използват език на омразата и прояви на ксенофобия, нетолерантност и расизъм. Трябва да има много строги действия, които да предотвратят това в бъдеще. Госпожо посланник,
Окей, но вие виждате, че в българското правителство има националисти. Виждате, че все повече партии се изкушават от точно това, за което вие говорите. Езика на омразата, национализъм. Това се осребрява в гласове на изборите. Може да се случи така, но има универсални ценности, европейски ценности, които трябва да се спазват. В крайна сметка, това е задължение за бъдещите поколения. Въпросът, който задавате, не е какво е лицето на Луков марш? Това е едно ужасно лице. Но какво е посланието за младите хора? Че е позволено да отидеш на улицата и да крещиш едни празни лозунги, пълни с омраза. Толерантността не е в ДНК на никой от нас. Не смятате ли, че тази толерантност се дължи и на присъствието на националисти в българското правителство? Когато те влязоха, аз ви включих по телефона и вие бяхте, меко казано, много недоволни. Сега не се ли берат плодовете на това? You weren't very happy when you heard that on the phone. So isn't it what we isn't it the product of what we did? Always such acts are a product. Тези продукти наистина винаги тези действия винаги са резултат от средата. Това може да бъде политическа, образователна среда. Много хора в България работят усилено, за да предотвратят такива действия. Но смятам, че повечето хора не вярват в това, защото наследството на България е заплашено, когато виждаме тези сцени в международните медии. Отговорност на политиците от целия политически спектър е да заявят много категорично, че са против това. И как всички тези политици изведнъж, когато беше атентата на летището в Сарафово, откриха силата на еврейската, на израелската държава, когато трябваше да се разбере кой е автора, кой стои зад този ужасяващ терористичен акт. И всъщност тогава Мосад и израелските, еврейските служби свършиха почти цялата необходима дейност за откриване на авторите. Сякаш всичко това е забравено, но тъй като сега покрай случая Гебрев отново се повтаря въпроса и се поставя въпроса за състоянието на българските служби, тогавашната роля на израелските тайни служби беше решаваща. Нали? Защо не се, България не призна веднага, че Хизбула стои за всичко това? Сложен въпрос, но разбирате какво ви питам. Смятам, че трябва да подчертая факта, че сътрудничеството между службите на България и Израел е много добро, на много добро ниво. От акта в Сарафово нашето сътрудничество расте с всяка година. Борбата с тероризма е една от основните цели в отношенията между нашите две държави. Когато говоря за сътрудничество, имам предвид, че има въпроси, има отговори от двете страни. Делото срещу извършителите на атентата в Бургас все още тече. Все още не мога да коментирам и се надявам, само мога да кажа, че в крайна сметка се надявам, че ще бъдат посочени не само лица, хора, които са извършители, но и организации. И чуваме представители на правителството, които казват, че Хизбула
носи отговорност и е отговорна. Но това послание трябва да бъде представено и в по-публичен вариант. Няма да ви карам да влизате, все пак сте посланник, няма да ви карам да влизате в политически анализ, но мнозина казват, че в момента ДАНС и изобщо българските тайни служби са под по някакъв начин голямо влияние на Русия, която пък е приятел с Иран. И може би това обяснява до някъде мудността в не само това разследване, но за това утре ще говорим с Танас Чобанов от Биво. Много интересно. Имате ли някакъв коментар по тази линия, че евентуално българските служби са мудни, защото са под влияние на руските? Покрай случая Гебрев стана ясно това. Не мога да кажа нищо по отношение на българските служби. Знаете, но не може да кажете. Всъщност това сближаване, което е наистина впечатляващо между Израел и много арабски държави, на какво се дължи? На това, че започват да виждат, че вашата гледна точка по отношение на Иран не е чак толкова екзотична, да я нарека. Смятам, че иранската заплаха не е нова за различните държави в региона. Приносът на Иран за нестабилността и много по-опасната среда в Близкия изток се наблюдава. Иран е основната заплаха в Близкия изток, но също така и за Европа. Иранската заплаха със сигурност е фактор в новите, новата нагласа на много от арабските държави към Израел, защото те започнаха да разбират, че Израел е партньор, тя не е враг. 70 години ние подаваме ръка на съседите си, декларираме, че сме готови за мир и приносът на Израел към наука, просперитет и по-добро използване на технологиите, околна среда и други. Смятам, че е време арабските държави да признаят този потенциал в отношенията с Израел. Все още не сме го постигнали, но първите стъпки са много положителни и трябва да изберем много по-добро силно сътрудничество между държавите, да имаме много по-официални отношения, които да допринесат за живота на гражданите в региона. В крайна сметка, такива това ще бъде катализатор на мира. Можем ли? Миналата седмица имаше двама посланници в министър-председателския кабинет на Великобритания и на Съединените щати. Можем ли да очакваме и вас следващата седмица? Или последващата? Има ли какво да представите? Това е шега, разбира се, но само искам да му благодаря за добрите отношения между държавите и, разбира се, бих отишла. А може би и за да се видите с Румяна Бъчварова, която е шефка на политическия кабинет на Бойко Борисов и ще бъде, доколкото разбирам, следващата посланничка. И бъдещата посланник в Израел. Това какъв знак е? What kind of че шефката на политическия кабинет на министър-председателя става дипломат и идва при вас в Израел. Това е много добро доказателство за чудесните отношения между държавите. Не мисля, че има много често срещани случаи, когато такъв висш служител става посланник. Това е много добър знак за бъдещето. Госпожа Бъчварова има заслуга за добрите отношения през последните години, така че смятам, че тя е правилният човек на правилното място. Така, това е дипломатическата куртуазия. Не всичко е цветя и роза, предполагам. Кое е най-голямото
препятствие пред двустранните отношения? Според мен, двустранната търговия може да се подобри. Имаме нови цели, които трябва да постигнем. Трябва да засилим обмена в иновациите, предприемачеството, да гарантираме, че повече инвеститори от двете страни работят заедно. Очакваме и ново правителство скоро. Говоря само за Израел. Всичко знаят израелските тайни служби, така че може би имат информация и за ново българско правителство. Основното предизвикателство пред госпожа Бачварова е да запази чудесните отношения с новото правителство. Ще се видите, надявам се, с нея. Последен въпрос, като става въпрос за израелските тайни служби, съвсем скоро излезе един много интересен роман за тайни служби във Франция. Следите ли какво става в Катар, в държавите от Персийския залив? Защото има интересни финансови транзакции в този район. Да, наистина интересни, много интересни. Смятам, че това е тема, която можем да обсъждаме часове наред. Според мен най-важното нещо е да продължим да следваме. Трябва да продължим да следим внимателно Иран, защото всичко, което се случва сега, по един или друг начин е свързано с много отрицателното влияние на Иран в региона. Завършваме само да кажете с едно изречение. Гледахте ли вече филма от Берлинале, който спечели наградата в Берлин? Отдавна искам да го гледам. Той е направен от един приятел и с... А той не е ли малко антиизраелски? Много се радвам, че спечели Златна мачка. Isn't it an anti-Israeli movie? Познавам режисьора. Той прави много интересни филми и задава много интересни въпроси. Той самият е израелец. И въпросите, които задава, се задават и от други хора в Израел. Все още не съм виждала филма, не съм го гледала, но когато го гледам, ще дойда отново и ще говоря за филма. Той е съвсем нов. Добре сте дошла. Как се казваше? Синоними, да. Много благодаря. Посланничката на Израел Ирит Лилиен.